Те първо предстои да се видят така положителните ефекти от това нещо. Очаквам хора от различни точки на света да проявят интерес, да дойдат, да видят, да разгледат града, да имаме какво да им покажем също интересно като културен продукт. Тютюневия град, така как да кажа, беше една от главните теми. В крайна сметка беше като че ли възможното, което можеше да се случи, независимо, че ние имахме други очаквания, породени от нашите мечти. Това е един процес, който той нямаше как да се развие в рамките на 2-3 години, независимо, че се говориха такива неща. За сметка на това, ние специално в Total Sport се обзаведахме с много хубави комши, продължение на 2 години. Това е с операта и с самата фундация 2019, с съответно и тяхната изложба на зала, която имаха, и за зала за ивенти въобще. Да запазим позитивната градивната енергия, което не значи да не направим някакъв критичен прочит, разбира се, но въпросът е, че в името на този критичен анализ не трябва да губим позитивната енергия, напротив, за мен това е най-важното.